Така, това е коридора на апартамента. Вляво се влиза в хола и кухнята. Много светъл апартамент с приятна гледка. Няма блок точно отсреща. Много места за паркиране. Изключително слънчево. Изложението е изток и малко юг. Хваща. Това е кухнята. Така, ето го хола. Така, минаваме през коридора. Той е с големи гардероби, градени. Тук е банята. Има предверие, където стои пералнята и самата баня. Така. Това е спалнята. Ето. Отново с слънчева приятна гледка. Дограмата е сменена тук и в кухнята разполага също така с мазе.